Техника парите са мой духовен партньор. Седни удобно, затвори очи. Поеми дълбоко въздух през носа. Издишай бавно и спокойно през устата. Поеми отново дълбоко въздух през носа. Издишай бавно и спокойно през устата. Усети как тялото ти се отпуска. Ръцете, краката, главата, кожата. Ти си в безопасност. А сега си кажи: искам да видя парите като същество, енергия. И си го представи като нещо, което наистина те познава и те наблюдава. Виж в каква форма ще дойде при теб. Може да е като човек, може да е като животно, може да е просто същност, която никога не си виждал. И сега попитай това същество: как си се чувствало в моя живот? Изчакай да чуеш отговора. Той ще дойде много бързо. Мисъл, чувство, дума, усещане. А сега задай въпроса: кога съм те гонил или гонила, обвинявала, пренебрегвала? Изчакай отново отговора. А сега кажи: искам да те опозная. Какво искаш да ми кажеш? Чуй, усети, почувствай отговора. Това е началото на нова връзка. Чуй всичко, което идва. Сега кажи на това същество: прости ми, че съм те отричал, че съм се страхувал от теб, че съм се срамувала заради теб. Прости ми, че съм вярвала, че си зъл, опасен или недостоен. Прости ми, че... Кажи всичко, което си почувствала по отношение на парите, което си видяла или усетила. И когато приключиш, кажи: сега те виждам. Признавам те като духовна сила в живота ми. А сега дишай и на издишване пусни вината и срама. Пусни всяка негативна емоция, която си усетила от парите и което това същество ти показа. Поеми си дълбоко въздух и усети как на издишване пускаш всички негативни емоции, свързани с парите. Виж ги, усети ги като дим, като тъмнина, като
тъмен облак може би излизат от теб. Сега поеми дълбоко въздух и усети как в теб се влива светлина и на издишване издишай негативните емоции като тъмно, сиво, мрачно поле. Дишай отново, пусни светлината и издишай всичко, което вреди и пречи. Почувствай как парите се пречистват от твоето поле. Вдишай светлина и издишай всичко свързано негативно с парите. А сега постави ръце на сърцето и кажи: парите са духовен партньор. Аз ги каня, без да ги преследвам, без да ги гоня. Ние сме в танц. Аз давам посока. Те ми дават сила. Парите искат да служат на светлината чрез мен. Дишай дълбоко. А сега визуализирай златен пламък между теб и енергията на парите. Това е новият съюз. Виж как този пламък се усилва, става все по-ярък, все по-голям, все по-блестящ. И как ви свързва. Усети новата връзка с парите, с твоя духовен партньор. А сега кажи на глас: скъпи пари, аз ви приемам в живота си. Обещавам да ви обичам, уважавам и използвам с мъдрост. Обещавам да ви позволя да ми служите в радост, доброта и сътворение, без да ви пренебрегвам, без да се срамувам от вас и без да ви използвам срещу себе си. Сега поеми дълбоко въздух през носа, издишай през устата и позволи на светла, чиста енергия да те напълни, да те пречисти. Твоят нов духовен партньор е чист, нов, грижовен, обича те. А сега кажи: парите са мой духовен партньор. Ние растем заедно. Аз съм отворен или отворена за тяхната мъдрост и благословия. Поеми дълбоко въздух. Издишай бавно. Усети как този код се влива в тялото ти, в клетките ти, във всяко твое проявление, във всички измерения, реалности, пространства, времена и между времената. И това се случва,
за твое най-висше благо и по най-безопасния и комфортен начин за теб. Поеми си отново дълбоко въздух през носа. Издишай бавно и спокойно през устата. Размърдай тялото. Ти си тук и сега. Вече можеш да отвориш очи и да се усмихнеш.